Призът е на Националното сдружение на организациите за социални услуги съвместно с Фондация Човешките ресурси в България и Евроинтеграцията. Община Русе е призната за модел за успешно управление на проекти и се награждава за принос в подобряването на местната икономика и създаването на нови работни места чрез усвояването на европейски средства. Аз ще кажа, че за нас най-голямата награда ще бъде в края на 2015 да сме изпълнили на 100% програмата си, тези 190 милиона да са инвестирани в икономиката на Русе и всичките проекти, които трябва да довършим през следващата година, да бъдат завършени. Нещо повече, да подготвим следващия програмен период и да се продължи с летящия старт. Гражданите на Руси искат да видят реалната промяна, а не само награди. Това може само да ни стимулира. Статуетката Златно евро е от чисто злато и е изработена в монетния двор на Република България.